Посрещаме и с Bine ați venit, România! Казваме и витайте, Словакия! И добро дошли на Сърбия! Казваме добре дошли на детска фолклорна студия Раковчег, представяща България. Фолклорна компания Сидер Войвода, България. Добър вечер, Горна Оряховица, благодаря ви, че сте тук. Много шум за всички участници в детския фестивал на Раковче.
Международния фолклорен фестивал Раковче. Те се пред вас. Горещо ще е. 4 фестивални вечери в буквалния и преносния смисъл. На тази сцена ще видите толкова много пъстрота и красота на изкуствата на българският и европейският фолклор. Благодаря ви, че сте тук. Изключително красива сцена. Винаги е така. Вече за поредна година броим ги и отчитаме тяхното развитие. Госпожи и господа, имам честта да посрещна и дам думата да открие фестивалите кмета на община Горна Оряховица, инженер Добромир Добрев, който ще приветства колективите и открие фестивалите. Заповядайте, инженер Добрев. Добър вечер на всички. Уважаеми художествени ръководители, съмдейци и гости. Имам честта и удоволствието да ви приветствам с добре дошли в град Горна Оряховица, в който заедно ще се преживеем няколко прекрасни фестивални дни. Международният фолклорен фестивал Раховче и детския фестивал на изкуствата Раховче са уникални събития, които са събрали националната енергия на различни култури и изкуства, привличащи ценители на народното творчество и културните традиции. Всяка година на сцената на Народно читалище Братя Гранчарови 2002 музиката, танцът и песента срещат хората от различни страни и създават между тях приятелства, продължаващи и до днес. Най-безценното от двамата значими културни форума са съхранената и богатена фолклорна традиция на България, прекрасните спомени, приятелства и перспективите за бъдещи контакти, инициативи и партньорства. Пожелавам на всички участници от България, Беларус, Грузия, Румъния, Словакия и Сърбия да отнесат със себе си частица от фолклорното, песеното и танцово богатство на нашия край, както и да бъдат нашите посланици на света. Откривам 14-тия детски фестивал на изкуствата Раховче и 12-тия международен фолклорен фестивал Раховче. Благодаря ви, инженер Добромир Добрев, кмет на община Горна Оряховица. А вие, уважаеми госпожи и господа, изпратете участниците, които посрещнахме. Участниците в 14-то издание на детския фестивал Раковче. Да изпратим и участниците, които ще се представят абсолютно всички на тази сцена, с частица от фолклора си, който ще доразвият в следващите вечери. Нашите гости Беларус, Грузия, Румъния, и Словакия. Сърбия. Домакините от България, детска фолклорна студия Раковче. И фолклорна компания Сидер Войвода.